Без търговски дружества в медицината! Без търговски дружества в медицината! Без търговски дружества в медицината! Солидарно с сестрите, здравето преди парите! Солидарно с сестрите, здравето преди парите! Искам да ви попитам, има ли тук поне едно политическо искане? Не. Няма такова и за пореден път се разграничаваме от всичките лица, които се появяват тук и на нашия гръб се опитват да си направят пиар. Няма да позволим никоя политическа партия да яхне нашия протест. Имало ли такива политически лица? Днес видяхме едно. Визирате ли него? Опитат се да се появяват. Нямат нищо общо с нас. Този протест е организиран от сестрите. Тоест, Майя Манолова се разграничавате от Майя Манолова като политическа фигура. Която е горе. Тя се появила на пети ден на протеста, само за да се снима на фона на протеста. Само да ви попитам, как ще коментирате позицията на Българския лекарски съюз, които се разграничиха от вас? Българския лекарски съюз няма да подкрепи нашите искания, защото според мен това ще навреди на бизнеса на един определен кръг от хора. Да, ще да падне. Няма да ги хвана.